Имало едно време един остров, на който живеели всички чувства. Щастието, тъгата, познанието и всички останали, включително и любовта. Един ден на чувствата било съобщено, че островът ще потъне, затова всички приготвили лодките си и отплували. Единствено любовта упорствала да остане до последния възможен момент. Когато островът бил почти потънал, любовта решила да помоли за помощ. Богатството преминало покрай любовта. Любовта казала: богатство, вземи ме със себе си. Не мога, отговорило богатството, имам много злато на кораба си и няма място за теб. Любовта решила да помоли суетата, която също преминала в красив кораб: суета, моля те, помогни ми. Не мога да ти помогна, любов, цялата си мокра и може да повредиш кораба ми. Отговорила суетата. Тъгата била наблизо, затова любовта я помолила: тъга, позволи ми да избягам с теб. Не мога, любов. Толкова ми е тъжно, че имам нужда да остана сама. Щастието също преминало покрай любовта, но било толкова щастливо, че дори не чуло, когато любовта го повикала. Внезапно се чул глас: ела, любов, аз ще те взема със себе си. Гласът бил на непознат възрастен. Любовта била толкова развълнувана и щастлива, че забравила да попита за името му. Когато пристигнали на сушата, той продължил по пътя си. Любовта, осъзнавайки колко много му дължи, попитала познанието: кой ми помогна? Помогна ти времето, отговорило познанието. Времето. Почудила се любовта: но защо времето ми е помогнало? Познанието се усмихнало и отговорило: защото само времето е способно да разбере колко велика е любовта.